Здравейте, аз съм Шарос. Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играме Клаудрон in the Danger Zone. Някаква случайно намерена игра в интернет и ще ви я покажа. Става дума за нещо Бритни Уъдърд. Като извънземна битка. Аз съм робот и се бия срещу други роботи. Us to harm except from laser swords, which is why we gave your opponent a laser sword. Топът ще стигна възможно най-далеч. Бау! Ятко! Ще ви разчекна този път. Nice work upgrade. На два крака ще бъда до края. Your upgrades meant this human survived. Ще видиш ти. What can we expect from the next challenge? The human managed to defeat a single swordsman. We will see if it can handle multiple opponents. Тихо! Сега ще ги разнищя. Така. Цак. Всичките с по един хит. Very nice. Ела се ми! Спокойно бе! Analysis bot, tell us about the upcoming challenge. Archer Robot Mark 1 is not the best at aiming, but still a deadly opponent. It is the arrow you don't pay attention to. Какви ги дръмка този бе! A valuable lesson for the human challenger. Защо всеки път дръмкат някакви глупости? Фо! Как оцеля, бе? Бастун! Ау! Това мина на косъм. Няма ли как да ги накарам да се самоубият? По-скоро се убият един друг ден. Дуф! Заковахте. А, дем! Ей, скокло! Стига си скачал! Victory! Wow! Very nice! Perhaps this human had coffee before they were uploaded. Water-based drink. Water-based drink! Ще видят те! Ще стигна! Възможно най-далеч! И няма да се предам! Yes, a classic. Да се клонирам! You make upgrade, Artsan. Нека имам още един приятел тука, за всеки случай. Ако умра. Виктори! Как бе? Пенчо! Умри! Виктори! Порт A! Countless more robots await. You must be killed. Аз казах, че сега ще го размажа. For our next challenge, we have a special guest. Who is it? You're about to find out. Ау, сигурно ще бъде бос. Мога да се клонирам. Хамър. Unlocks Хамър. Не. Нека има още енерджи! За да стрелям, защото не знам какъв изор ще ми се появи. Да видим. Look to the sky. The Emperor alive.
fellow robots. I have come to oversee the human experiment. As we speak, the harvesting fleet is traveling towards the closest human outpost. We will harvest their minds and destroy their bodies. In the meantime, let us watch this human get torn apart by our latest combat robot. I give you Spider-Tron 5000. Spider-Tron! Zamina! Spider-Tron! Victory! You can see me, victory. Bitch! Yes! The next fight will not be so easy. Да, бе! Той то трябваше да е някакъв труден, ама... Спайдер дрона! Умря дроника беше там. You have to watch out! They can knock your sword aside! Interesting. You could always shoot or kick them! A delicate dance. Yes! Той да вдигна, бе. Това. Окей. Да, аз не видях какво дигнах. Май по-големи стрели. Дам. Оу! Праце на батки! Клон активейтед. Защо? Дем! А, да му се не види, какъв си ти, бе? Айде, easy. Така. Analysis bot. What is the theme of the next battle? Death to the human. Isn't that all the battles? This time we mean it. Clone created. Clone. Always with the prudent choices. These humans. Добре, брат, спокойно. Само не се пали много. Ем, нига! Остър и си жив, бе! Уоу! То трябва да го свърля така, че иначе няма да умре лесно. А! Нещо не ми се получи. Фак! Ля-ля! Добре. Impressive. Spider-Tron 5000 will be back. Да, бе. Нека си мечтая да се върне, а? Time for the Mark 3 combat archer. The human stands no chance. These archers also carry a sword. And have you seen them move? This will be over quickly. О, времето да се забавя, когато се прицелваме, това е. Това е. Ще бъда най-добрия хънтър на света. Така. Оу. Аре бе, нали се бави уж? А, тия варат мечове! Вау! Дем, Дениел!
Така, накара ги да си извадят двамата мечовете. О, дем, това ти си извади отново лъка. Аз бях първи! Много са добри, бе! Оф, да им се не види! Голяма сила са! О! Окей! Имам шансове! Yes! Добре. That was a difficult fight. We are just getting warmed up. Доста оцелях. Не знам колко рунда станаха. Ама скоро ще ми свършат клонингите и става лошо. Clone created. Имам още три. We even painted it your favorite color. Така. Леле мале. Фак. И сега стана много сложно. Тия са много добри по принцип. Този го ставих без крак. Аааа, прескочи го! Ииии, дем! Ааа, без крак го стах само. Ииии, то остана без крак. Ай, бич! О, да! Това е спот. Колко много зорд роботи думаете, че този хумен може да победи? Мы have seen it beat 8. It is logical to assume that it could continue to be the steady stream of this model. Perhaps it is time for a more advanced challenge. Sometimes quality is better than quantity. The next battle will be one to tell our future versions about. Jetpack най-добре взема. Не знам как си използва обаче. Shift, окей. От това ми хаби от енергията обаче. Какво? Само това ли е? Someone who can actually fight. It's your lucky day. I'm going to help you escape. In a few moments the garbage doors will open. When they do, I'm going to lower the force field and you're going to run through them. Run and don't stop. Ready? Here we go. What is happening? The garbage force field has been disabled. Impossible. I am detecting a security breach. The human is escaping. Foolish human, there is no escape from the arena. Security robots, eliminate the human. The security forces are assembling. The human stands no chance. This was its plan all along. I could see its... To all of you still left in storage, I will make you a deal. Survive, and I will get you out of here. Wow! Together we can fight back. Together we can put an end to this madness. Добре! Let's do this. Let's do this. End. Оф, глава първа. Lily, Wilkinson. Уху! Това пичо беше готино. Надявам се първа глава да ви е харесала. Ако искате да доиграте тази игра,
харесва този клип, поставете ми коментар и се абонирайте за моя канал. Здравейте, всеки ден, линк към всички социални мрежи долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!